цяло лепенето на гелина отнема 2 часа с много паети и всяка година се въвеждат нови неща на самото лице. От турски мисля, че гелина означава тя идва. Тя идва, да. Като цяло са 2 дни. Първият ден е на момчето. Неговите гости, приятели и роднини идват и ние ги черпиме с храна. Втория ден вече е моя, пак същото, по същия начин. Пак храна, пак мои приятели, близки и се забавляваме.